За евтини игри посетете Kinguin. Може да намерите линк долу в описанието. Използвайте код ROS за 3% отстъпка. И така, какво става, хора? Аз съм ROS и добре дошли в последната част, може би, на този сезон. Като днес ще се занимаем с четвърти, пети етапи в Power Stage. Като виждате, 50% на петият етап као 50 чакъл и на останалите две съотношението е 30 као 70 чакъл. Виждате, че само 4 км са тези две трасета, но тук губят толкова много време. Не знам как се получава. Наистина много се притеснявам. Сега ще ви покажа и класирането, в случай, че сте го забравили нещо подобно. Нека да оправим естествено и колата. Ще бъде напълно в изправност тя, което е страхотно естествено. И ето го класирането. Само секунда пред Куентин Гилбърт и 5 секунди и половина пред Оле Кристиан Вайби. За сега нещата се развият добре за нас, но нека да видим как ще се развият сега. Ох, мале. Както ви казах в миналия клип, не знам дали се сещате. Етап 4 и етап 6 са ми най-слабите на Рали Великобритания. Етап 5 не помня, но 4-6 губя над 10 секунди. Тя е най-същата пистата. Да се надяваме сега просто да се упражня за Power Stage и на Power Stage да се подобря времето тук на Дуфнант. И хора, започваме. Мале, много се притеснявам, че е сказано. Много се притеснявам и сега ще разберете защо точно губят по толкова секунди. Не знам аз всъщност, не мисля, че карам толкова зле, но просто... Така, може и да мълча повече, просто защото ще ми трябва 100% концентрация тук. Onto caution, jump, into right 5, onto crest, left 3, into right 3 minus, through gateway, closed, right 2 minus, 80, crest 4, добре, не мисля, че карам чак толкова зле след втората отсечка. Onto left 2, don't cut, onto caution, left 1 minus, don't cut, onto right 1, don't cut. Така, не знам как ги взех тук. Оле, ето. Тук загубих време обаче. Да, го забравя от това. Знам, че малко си едно кътвам за войте, но... Не знам, що така. Просто се опитам да бъда колкото се може по-бърз. Така. Onto left 3, closed, left 2 plus, into right 4 minus, caution, hairpin right, onto hairpin left, don't cut. Наистина, кажете ми къде ги губите 10 секунди, чак толкова, 10 секунди са наистина много. Да видим, 2,2 минути 37 секунди. Ето, 7 секунди съм по-бавен. Къде ги губят тези хора? Къде ги губя? Малят, ще се изгубят титулата, хора. О, не! Цели 7 секунди съм по-бавен от Куентин Гилбърт и 6 от Кристиан Вайби, което ме поставя на третата позиция в момента. О, май гад. А пък Вайби, както виждате, е... може би с него трябва да се боря сега. Той пък е по-бавен от Куентин Гилбърт с 5,6 секунди. Само с половина секунда ни дели. Като както ви казах, наистина тук ще трябва да се борим май за втората позиция. И виждате, просто не знам защо това трасе толкова бавно го вземам.
добре, ще се съсредоточа може би в етап 5. Не помня тук как беше, 7 км. Харе, тук вече трябва да направя разликата. Тук трябва да направя разликата. 50% чакъл, 50% кал. Ще бъда максимално агресивен през следващите 7 км. И да се надяваме да успея да взема някаква предина пред. А да се надяваме и на грешка на Вайби. На Вайби или на Гилбърт, хайде де. А защо аз да не допусна такава, мамка му. Поне времето е хубаво. Лошо след завой, ох, не знам. Тук ще отидат към 5 минути някъде за този етап, тъй като освен, че дълго отсечката. О, е тук, е това е купене на време, хора, е това. Фак. Напрежението е огромно. Добре, тук не беше чак толкова зле. Danger, left 3 plus, jump, break, into right 2, onto left 3 minus. Onto yeah, break, left 2 minus. Plus, into right 1 minus, opens. 4, Kevin left. Da. Opa. 4, flat okay. Right, closed, right 2. Само break се молих да не ни кажете като доста късна кут. Onto left 2, short, into left 2. 2 plus, right 4, hold, 4, left 2, onto flat, left, break, into right 3 plus, close hard, right 1 plus, 30, left 2, into right 4, onto heavy right, wide, jump cut, into left 3, onto right 4, caution, into left 5, close hard, left 1 minus, onto right 5. Е, да само за какво си за не става дума тук? 4, left 2 plus, opens. Ужас, така. 100, caution, за... right 1 minus. Отваряме тази трета отсечка сега. Страхотно се зелено от планината. О, не го послушах. Както виждате, просто гледам да измуча максимума от тази кола. Оле-ле. 4, right 2 plus, onto left 3, into right 1 minus, onto left 4, close hard, left 1, onto right 5. Но определено мога да взимам завоите много по-добре. Това ми е ясно. Onto caution, heavy right, wide, 4, caution, left 3 minus, closed, left 1 minus, into right 3. О, измъчих колата. Right 2, cut. 4, left 3 plus. Onto right 2 plus. Onto left 2, short. Into right 3. Into left 2 plus. Hold. Onto junction, turn right. Onto left 2 plus. Onto left 2 plus. Onto left 2 plus. Onto left 2 plus. Понякога си мисля, че прекалено много искам да остана на пистата и точно това моите опоненти от това печелят. Е сега, например, е те, като се взема
То е завой това, да е? On to left 3 plus, long, into right 3 plus, opens. Мале, изтръпнах, изтръпнах! On to danger, hard brake, right 3, left 1 over bridge, very tight. Very on tight, да. 30, crest, on to това може би ме забави доста. And finished. Ох, и така хора, приключваме. Приключваме този етап 5 минути и 19 секунди, къде ще ми скара това на първа позиция. Но, о, добре, Куеки, о, човек, ето. Ето го шанса ми, ето го шанса ми, Майкъл, каква драма съм. Не, страх ме да карам. 7 секунди съм зад. Добре, виждате, взимам 3 десети на Вайби, което означава, че той мисля, че взима първата позиция. 10 секунди и 4 десети взимаме на Куентин Гилбърт. И нека да видим как е класирането. Виждате ритма на трета позиция. Ре, йо. Така, добре, дай газ. Така, виждате, зад Вайби сме само на една десета и имаме вече пред Куентин Гилбърт. Да се надяваме, мисля, че да се надяваме, че на Power Stage-а той ще продължи да има проблеми сега. Надявам се да има проблеми в колата наистина. Като втората позиция, ако Вайби завърши, добре, просто трябва да сме пред Гилбърт или да изоставяме максимум 3 секунди от него на последния етап. Често казано, ако Вайби спечели сега, той ще има вече, той е 17 точки назад, 28, ние ще вземем 15, всъщност не. Значи, много е оспорвано, често казано, като задължително трябва да сме в топ 3 сега. О, не знам хора, наистина не знам. Просто трябва да направя карането на живота си, за да станем шампиони, иначе не виждам как ще стане. Еми добре, да започваме. Може би, почти сигурно е вече, че сме в топ 3 тук на рали Великобритания, което ще е чудесен резултат, но ако не можем да спечелим тук, разочарованието ще бъде много, много по-голямо. И започваме. Миналия път 7 секунди по-бавни бяхме. Да се надяваме сега Гилбърт има още проблеми и нашето състезание срещу Вайби. 4 км хора. Почва се! О, не! Края на сезона! Че сме разбили малко колата. Тук много го отварям на този завой. Caution, jump into right 5, onto left 3, into right 3 minus, through gateway closed, right 2 minus, 80, crest 4, right 3 plus, closed, right 2 plus, onto left 2, don't cut, onto caution, left 1 minus, don't cut, onto right 1, don't cut. 4, right 4. Така, минахме половината. Така, тук не знам, взехме ли го по-добре, не го ли взехме по-добре. Не ставам да разбирам къде и губим 10 секунди. Това са много секунди, хора. On to left 3, closed.
two plus, into right four minus, caution, hairpin right, onto hairpin left, don't cut. Sprachme, ne. 50. И така хора, с 2.37 бяхме и пак бяхме много зле и май пак също време постигам. 2.37 и това означава... Да, 6 секунди подобрихме си времето, може би. Но това няма никакво значение, хора, вижте, оле господи. Погледнете за какво говорим, хора. Чакайте малко. Чакайте малко. Куентин Гилбърт, на колко секунди беше от нас? Не мога да се сетя. Не знам, но ако Вайби е първи, след като не е спечелил Power Stage, а ние сме втори, това ще означава, че сме шампиони. Но Куентин Гилбърт къде е в цялата ситуация? Това не се сещам, хора. Това не се... Мале. Yes! Oh! Oh my God! Честно, честно! О, какъв късмет! Майко! Нито Гилбърт, нито Вайби бяха в топ 3! Нали така? Точно така! Вайби беше само с секунда! И всъщност това, което му трябваше на Вайби... Момент само се сетя какво беше. Това, което му трябваше на Вайби е да вземе Power Stage-а, а пък естествено очаквах Гилбърт да ме мине, обаче той не се представи толкова отлично на последният етап в Великобритания, което означава, че аз трябва да съм световния, а така не, младши шампион, така джуниор шампион. Нека да видим дали е вярно това. Бъркам ли? Второ място, сребро. Три първи, едно второ, едно трето, едно четвърто, едно пето място през сезона. И печеля човек! О, човече! Честно ли бе, брат? Честно ли бе, брат? Печеля само с 4 точки, хора! Само с 4 точки пред Вайби. Не знам защо не са го сложили на втора позиция. Тук явно бък в изчисляването. Няма значение. И 12 точки пред Куентин Гилбърт. Виждате и Ридман на четвъртата позиция с 92 точки. Петата позиция за Росел с 75 точки. По-надолу отиваме Корнел Лукаш на 6-та позиция, 41 точки. Пребори се с Тери Фолпа за 6-та позиция, виждате. След това 8-ми е Мотава, Мацките са на 9-то място, Алесандро на 10-то и Макена на 13-те. А световен шампион е естествено Себастиан Оже, а пък лидер в Мерцед е Еман Иман. Не знам, Иман може би? Иман Белън. Но ето хора, майко не мога вярвам, че е толкова зарада. О, майко. Добре хора, ами ето вижте, три първи места с три спечелени Power Stage-а. Едно второ място, едно трето място, едно четвърто и едно пето място. Две втори места на Power Stage-а и един, едно място, трето място, един път сме извън тези точки. И така хора, наистина не мога вкарам. You won the Junior World Runner Championship. Congratulations! Уникално, ето, пето място в рали Монте Карло. Първо на рали Португалия. Португалия, извинявам се. Знаете, тогава наистина от пето до първо място беше страхотно. След това доста трудности на рали Полша. Естествено, най-трудното ми трасе за този момент, това в Финландия, което ми донесе обаче четвъртата позиция. След това невероятните победи в Рали Франция и в Рали Испания. Първите места определено най-силните ми ралите са това. Португалия не помня и естествено успяхме да вземем второто място на Рали Великобритания. Какво ще стане от тук нататък? О, човек, много се радвам. Направо не мога да ви опиша. Не очаквах това да стане. WRC season has earned you new contract opportunities. At the end of each season, you will be offered one or more contracts. Contract conditions may be affected by your performance during the season and by the team's objectives. И така, свършва ни контракта с Корнел Лукаш, нали? Тук бяхме до момента. Мисля, че да. Като conditions be careful, така приключваме контракта, нали така? Точно така, хора. И ето! О май гад! О май гад! Имаме 6 договора в момента. Като бих могъл да кажа, че
вече ще може да избираме между различни коли, които ще имат различни характеристики. Точно тук вече играта става още по-интересна. И виждате, имаме само 7 ралита отново. Явно не е пълният календар и тук. Но имаме доста нови. Виждате Мексико, Италия, Италия също ще бъде тук. Две нови. Добре, да започваме с разглеждането. Започваме с... кои са тези? PH Sport. Които са с Citroen DS3. Този път R5 вместо R3. Те имат 2 години опит. Good Moral, Efficiency Good и така нататък. Speed, Team Strategy, Mentality. Отиваме с Subaru Impreza на Eamon Boland. Balance, Safety, Good. Do your best to keep the car in the good condition possible. Be fastest, no matter the damage, така нататък. Виждате 4 задвижащи колела вече, между другото. Тази е малко по-тежка, но конските сили са с 10 повече. Отиваме третият, Skoda Motorsport. Може да си изберем Skoda Fabia R5. Конските сили са добре, килограмите са добре, баланс, предпазливост и добър е морала. По-точно, да, и също така ефективността. Четвъртият, Mini John Cooper Works. Вау, 315 конски сили, това е доста силно, 5 години опит в ралито, мисля, че като Rally is completed in. Това е в VRC2 отново, да. Наистина доста добре си представя. Тези Ford Fiesta. Както виждате, Ford Fiesta отново сходни са с характеристиките като цяло. И накрая Корнел Лукаш DS3. Всъщност това е в Junior. Не искам в Junior. Вече се махаме от там, нали така, хора? В Junior Ralito, естествено, ще ги пропусне някак. И така, хора, трябва да избираме между тези 5 договора. Предлагат ни отново да ги видим. Citroen DS3 R5, Subaru Impreza. В това Subaru не ми харесва. Skoda Fabia. Mini Cooper. Това наистина много добре изглежда, често казано. И Ford Fiesta. Вау. Добре, мисля да си мисля с Skoda да пробвам, хора. Не знам защо. 279 конски сили обаче. Не е толкова тежка. Mini Cooper е доста лека. Взимам чувство, че Mini Cooper е пък... Но аз не искам с Mini Cooper, точно това е, нека да бъде по-трудно и за мен. Ford Fiesta-та бих я взел, но ако беше други разцветки, това не ми харесва. Така че, хора, отиваме в тима на Skoda Motorsport и нека да отидем там. Welcome to the team! Мерси! Ето е нашата бъдеща кола и ето го календарът. Започваме с Рали Португалия, след това Рали Италия, Рали Полша, Рали Германия. Тук не сме карали до този момент. Рали Франция, Рали Испания и Рали Великобритания. Общо взето, да. Италия и Германия не са караните до момента. Това ще бъде наистина много интересно, хора. И ето я нашата група. Всъщност, както виждате... между другото, вижте. Да, но друго нещо интересно. Не сме се състезавали във всички състезания в VRC2, както виждате. Тоест, ние ще състезаваме само в част от състезанията. Така излиза, само в 7 от тях, мисля, че. Без Финландия, мисля, че тук. И без Австралия. Точно така, като ще видим тук къде ще стигнем. До момента с победа са Иман Боланд, Жери Кетома, Насер Алатия, нещо такова, и Алковари. Това са победителите с Форд. Като вече от тук нататък, хора, нещо, което наистина много интересно. Я, Джуниор Верце, Вайби печели, браво на Вайби. 22 пилоти сме, както виждате. Моят съотборник е Есапека Лапи. Това е моят съотборник, като нека само да видим Change Ranking. Да, ето го и класирането. Ние сме на последната позиция, виждате 19 отбора сме. Това е защото някои пилоти са просто като сами са в отбор, така смисъл. И това е общо взето. Добре, хора. Мисля, че е така, нали? Добре, хора, надявам се да ви хареса този клип. Ще се видим вече в следващия, където продължаваме с прекрасната игра VRC5 и ще се насочим към Рали Португалия. До тогава, хора, и бейте здрави!